Здравейте и изненада! Домъчня ли ви за мен? Ето ме с добри новини. Идвам, за да се порадвам на вашето лято, да споделя своето лято и да ви напомня какво време предстои, за да го използвате максимално. Вярвам, че всеки от вас е започнал месеца с своя пост, със своя обет, със своята мечта. Вярвам, че всеки е започнал това прочистване на финните нива. И това не е случайно, защото идва един много хубав енергиен портал. Той стартира на 8.8, приключва на 11.8. Като остатъчно действие ще има до 14. Но първите 3 дни са най-важните, най-работещите и идвам, за да ви споделя нещо, което със сигурност, ако използвате, би ви донесло доста дивиденти. Това е един много малък ритуал, който може да направите навсякъде, където сте. Вярвам, че всеки от вас си носи планинския кристал. Още в началото на годината си казахме, че той е кристала на годината и, грубо казано, без него никъде не тръгваме. Ако някой пътува и не си е взел кристала, ще кажа какво да направи. Нищо страшно не се е случило. Просто, може би, така ще изгубиме малко част от синхрона с това енергийно време, но пък можем да го наваксваме в последствие. Това е хубаво. Всемира винаги ни дава огромни възможности и за тези, които не са научили урока, дава повторение. Сега, да не забравя да напомня, че вече и ретроградния Меркурий е факт. Така че бъдете малко по-предпазливи, бъдете малко по-внимателни с новите начинания, ако можете ги отлагайте. Говоря за чисто новите, за покупки на по-големи неща, на техника, за останалите, тези, които ще се връщат от миналото, тези, които не сме подовършили, тези, които лекичко сме поставили настрани, сега е перфектното време да можем да ги подовършим, да можем да им отделим нужното време и внимание, така че не се притеснявайте. Времето, в което Меркурий е ретрограден, не е загубено, напротив, то е уникално време, в което имаме възможност малко да изтикаме по забравени и по изостанали задачки. Аз лично много го харесвам това време и максимално го ползвам, така че предлагам да го използвате и вие доста пълноценно. И сега да се върнем на 8.8. За този ден сутринта, освен както по традиция измиваме зъбките си и си взимаме душ, нека душът да бъде съпроводен с така в една чашка вода. Разтворете една чайна лъжичка морска сол. Ако нямате морска, сложете обикновена. Няма никакво значение каква е солта. Хубаво е да е морска, но пак казвам, ако нямате морска, сложете стандартна готварска сол. Ако пък нямате и такава, ползвайте хималайска или нека да бъде сол. Разтворете тази солчица във водата и така преди края на душа хубаво се полейте с тая вода, разбира се, само тялото без косата, след което да изплъкнете тялото и продължете деня си, като когато вече сте изчистили подобаващо тялото, солта във водата е само за да обере негативната енергия и така да изчисти, да балансира енергията в тялото. След което си вземете едно листче. Казвам всичко това малко по-рано, за да имате време да помислите какво ще напишете на това листче. Каква е идеята? На гърба на листчето, нека да от тези обикновените стандартни квадратни листчета, които всички имаме в офисите по бюрата си. Ако пък нямате такова листче, просто си вземете някакво листче, което го свиете на квадратче. Ако пък не е на квадратче, не е фатално, но нещо така, което да ви допадне като форма. Големината няма нужда да е безкрайно голяма, тъй като върху това листче ще напишем 8 наши желания. Така че взимате листченцето, на гърба на листчето, центрирате по средата на листа знакът за безкрайност или
обърната хоризонтална осмица, но нека да бъде повече като знак за безкрайност. След което отпред на листчето напишете 8 свои желания. Как да изглеждат те ли? Нека да бъдат в настояща форма, нека да касаят само вас. Помислете добре какво да бъде това, защото това ще са желания, които ще изпълняваме в следващата една година, за които ще имаме потенциала да се погрижим, за които ще имаме възможността да работим и за които осъществяването им ще бъде доста възможно и в никакъв случай няма да бъдат просто някакъв блян или някаква мечта, която трудно се осъществява. Именно сега използваме този огромен енергиен потенциал, за да можем да дадем тласък на тези свои желания и да можем да получим обстоятелствата, хората и събитията, които да ни помогнат да ги сбъднем. Нищо не е случайно, не напразно започвахме периода с едно изчистване, не напразно започнахме периода с това да бъдем центрирани, балансирани. Съответно, на листчето напишете нещата такива, каквито ги искате. Нека да касаят, повтарям отново, само вас. Да, знам, че много от нас имаме мечти за семействата си, за децата си, за близките си. Не, нека тези желания да включват само и единствено нас. След което сгънете това лищенце на 4 и така го притиснете ето тук до сърчицето си. Усетете всяко едно от желанията. Още докато ги пишете, ги усетете. Вижте себе си сбъднат. Вижте себе си в тази ситуация, за която мечтаете. Преживейте се. Усетете го. Притиснете листчето след това до себе си. И още веднъж дишайте и издишайте. И вижте пълнотата, вижте пъстротата, вижте красивото, което предстои. Усетете го. След което вземете листченцето и внимателно го поставете там, където ви е ултара за кристали, който не си е направил, може просто да го сложи под един планински кристал. За тези, които пътуват и са в движение, просто вземете кристала и листчето с желанията и го поставете в някакво красиво пликче. В никакъв случай не дейте да го омачквате, така набутвате някъде, не го слагайте по шкафчета затворено. Имайте така уважението и обичта към кристала и към вашите желания. И всъщност, ако можете, поставете листчето под кристала, там където е вашето така свещено местенце, където работите с вашите кристали. Ако не можете, просто вземете и някъде внимателно го поставете. Може, ако имате малки деца или животинка, която би могла да го достъпи, просто го сложите по-нависочко или на някакво закътано местенце. Ако и такова нямате, пак казвам, в някакво красиво пликче или просто ако нямате красиво пликче, направете нещо с ръцете си, нещо уютно и го приберете. 3 дни подред тези желания ще стоят под нашия планински кристал до 11. Когато дойде 11, в края на деня ще извадим. Говоря обаче, всичко това трябва да се случва в светлата част на денонощието. В никакъв случай късно вечер, в никакъв случай много рано преди изгрев. Така че на 11 взимате своят кристал, повдигате го, взимате си лищенцето, което така ревностно ще пазим и от време на време ще препрочитаме през следващата една година. Може да си го продължите да го държите в крайчица на бюрцето, към бюрото, което работите, или на ултара, където работите, или пък примерно някакво миличко местенце в дома ви. Някъде там може да го оставите на скътънко, на така уютно място, да стои през следващите 12 месеца. Може да му сложите на мъничко планинско кристалче върху него и да го оставите от време на време този планински кристал, който е върху листчето. Може да я измивате, да почиствате, знаете вече как. И отново да го връщате върху листчето. Този портал има уникалната възможност така да манифестира доста така мощно
нашите желания и заедно с това, тъй като вярвам, че всеки от вас доста добре е поработил върху лищата с благодарността, всеки добре е поработил със своята молитва и всъщност този портал, тъй като ние вече сме добре синхронизирани и балансирани, ще ни даде много сериозни енергийни възможности, така че нещата около нас да срещнем верните хора, верните обстоятелства и събития да ни се случат, за да можем да случим това, за което мечтаем, да се здобием с това, което ни е потребно и моля ви, не изпускайте тази възможност за тези, които пътуват и нямат възможност да сложат планински кристал върху лището си и примерно дори не го носят със себе си. Просто вземете лището с вашите желания и го приберете някъде близо до вас, в никакъв случай с портомоне с пари или монети, банкноти или монети. Това не е мястото за нашите желания. Просто някъде близо до вас го сложете или внимателно в чантата си, но на уютно местенце, не просто натикано някъде из багажа ни. И когато се върнете от дома, независимо дали ще след няколко дни или седмица, вземете лището и отново за 3 дни го поставете на олтара си, на централно място, след което внимателно го отместете и го оставете там, където ще стои следващите месеци до август до година. Вярвам, че този ритуал ще ви донесе, аз не само вярвам, аз зная, че той ще ви донесе изключителни възможности, така че бъдете внимателни към това как формулирате и какви желания пишете върху лището. Нека да бъдат доста конкретни, нека да бъдат искрено измечтани и нека да бъдат преживяни. Преживейте ги, докато ги пишете. Това е от мен за този енергиен период. Мога само да ви пожелая да продължавате да имате много цветно, много шарено, много приключенско, много усмихнато, много позитивно заредено лято и много скоро ще имаме повод да се видим отново. Така че за сега ви пожелавам вълшебно лято. Възползвайте се от уникалния енергиен портал. Той ще ви донесе огромни възможности. Не ги изпускайте. Много ви обичам. Мои сияйни, кристални, уникални, светещи същества. Продължавайте да светите и продължавайте да попивате от красотата и багрите на лятото. До скоро и знаете, че много ви обичам. Прегръдки, до скоро!